Искам да ви запозная с термопомпата въздух-вода Нибе, с която се отоплява аз. Това са вход и изход на тръбите за парното. Тук има малко да се доизкусорява. Това са вход и изход на тръбите за топлата вода. Тези двете, които още не са вързани, са тръбите за слънчев колектор, а това са тръбите към самото външно тяло на термопомпата. Така, в момента температурата на топлата вода е 46,5. Така, температурата на подаване на парното е 45,3 зададена автоматично спрямо външната и 44,2 в момента, в който подава то. И ето сега да ви покажа в самото жилище. В дневната съм сложил конвектор на Daikin. Хубавото при него е, че засмуква въздуха странично от дясно от ляво, а издухва отгоре и отдолу. В момента температурата на конвектора, който подава, е 39,2, 40 градуса. В дневната също съм сложил рекуператор на Mitsubishi, който при 100% смяна на въздуха в помещението спестява от 40 до 60% от температурата. Има си изход, вход, самия въздух подава част от тази температура един на друг. Така, ето е температурата в дневната, на пода, на стените, така, пода, ето е в детската, така, и същевременно температурата на самия радиатор. 41 градуса. Доста е комфортно. В момента ще ви покажа и температурата, външната, която е, при положение, че нощеска беше минус 17 градуса. И уви, за да мога да отворя самото остъкление, ми трябваше помощта на тази парочистачка, понеже самата дограма, както виждате, доста замръзнала. Ето и самото външно тяло на термопомпата. Така, в момента работи на общо взето средни обороти, понеже е инвентарно. Така, температурата е минус 12 градуса тук, така, минус 13. Може сами да видите обстановката как е. И ето и самия шум на термопомпата, който въобще никак не е силен. Честно казано, който има възможност, му съветвам да инвестира. Това е проблем единствено, че самата термопомпа, първоначалната инвестиция е доста скъпа. Но пък за сметка на това, моето семейство единствено има разходи месечно за ток и същевременно вода, като за тока месечно е някъде от порядъка 60-90 градуса, в зависимост от външната температура. 60-90 лева, извинете, в зависимост от външната температура. И така.